Здравейте, скъпи приятели! Напоследък попадам на клипчета, които обясняват как да впечатлим един мъж. И ми стана много интересно, защото сякаш ние жените се вълнувам от тези неща, затова реших да видя каква е гледната точка на самия мъж, на един мъж, който е достатъчно стойностен, да видим каква е неговата гледна точка по тези въпроси. Ето, това е моят съпруг. Здравейте! Аз искам да те попитам, ако искам да впечатля един мъж, какво е необходимо да направя? На първо място искам да говоря за външния вид, защото то е първото нещо, което един мъж забелязва в една жена. И тук няколко думи относно външния вид искам да кажа, че необходимо, всъщност не е необходимо жената да изглежда спрямо последните модни тенденции. И тук имам предвид, че когато една жена се облича супер изкрящо, това означава на мъжа, че всъщност тя има ниско самочувствие, че се сравнява, че зад тази външност всъщност прикрива определени слабости в своя характер. И че най-вероятно не се харесва и се съмнява под някаква форма в себе си. А какво мислиш, когато се обличаме или се стараем да изглеждаме така, че да привлечем погледа на мъжа? Това на мъжа му изглежда всъщност малко ефтино. И макар то да привлича окото, всъщност означава, предизвиква в мъжа краткосрочни намерения. Това, според мен, бута цената на жената в смисъла на стойност. Тоест за мъжа това означава ниска стойност и краткосрочни намерения. Значи не трябва да се стараем да изглеждаме по модни тенденции, нито пък да привличаме непременно погледите към себе си. Тогава как да изглеждаме? Много важно е една жена да знае коя е и същевременно коя не е. Да се облича с дрехи, които и отиват, в които се чувства добре, но и изглежда добре. От една страна да не е с тесни дрехи, нали, и всеки път да се чуди как да седне, но също така да не е с провлачени. Много важно е наистина да се харесва и да й отива, да й стоят добре просто дрехите. Важно е да ни е удобно какво носим, да се чувстваме себе си, но също така и дрехите ни да са подходящи. Да може също да използва лек грим, не тежък грим, винаги с много слоеве. Нещо освежаващо просто, да освежава самата нея като визия. И да се чувства добре, да изглежда свежо, да изглежда, че се грижи за себе си, но не и с прекалено много орнаменти или прекалено много мода и шик да съдържа в себе си. Тоест всичко да е в норма, да не е прекалено. Как ти изглежда една жена, която изглежда сякаш цял ден е прекарала в салона за красота? Изглежда модерно, но същевременно под това сякаш излиза, че тя не отделя време за всичко останало, което според мен е много по-важно, след като отмине първото впечатление. Той за вътрешния си свят и за други неща, а само за външния вид, може би. Да, това говори на мъжа, че най-вероятно жената отделя най-много време за външния си вид и останалото е на заден план, което всъщност е според мен големия ресурс за една жена, тя да бъде привлекателна. Добре, какво друго освен външния вид? След външния вид, това, което е изключително важно, е начинът, по който тя разкрива себе си, т.е. нейното излъчване, думите, които използва, отношението, което има, идеите, за които говори, речника, който използва. Всичко това дава някаква яснота, хвърля светлина върху стойността, която жената влага в себе си. Че всъщност тя не прекарва по цял ден в салона за красота, което не е лошо, но и отделя време, за да изгражда и подрежда вътрешния си свят. Какво, например, ако говорим за клюки или за нещата, които гледаме по телевизията или за нещо, което виждаме в момента, това прави ли добро впечатление?
Клюките и интриганстването, обсъждането на хора с негативен контекст всъщност намаля, нали, показва на какво жената отделя повече време и кое всъщност ангажира ума й. Много по-добре е да се интересува от градивни неща, като например някакви интересни идеи, защо не наука, информация просто, която съдържа в себе си стойност и е градивна. А това, което виждаме, е, че клиповете, на които попадам, много често са свързани с готови формули и стратегии, как да се държим, какво да правим, така че да изманипулираме едва ли не човека срещу нас. Какво мислиш за това? Аз тук искам да разбия този мит, защото истината е, че мъжете също се интересуват и гледат тези клипове и на тях им е интересна гледната точка на жените. И истината е, че според мен мъжа долавя тази манипулация и самия мъж бива отблъснат от изкуствената игра, от това, че самата жена не е естествена, не е себе си. И по този начин нивото й пада. Тоест, ние трябва да се чувстваме себе си, да сме естествени, а не да се стремим да изглеждаме по определен начин, да ползваме готови формули, стратегии, начини, по които да говорим или да правим неща. Най-важно е да сме себе си, да изразяваме себе си, така ли? Да. Цялото това напрежение и изискване за определен поведенчески модел всъщност отблъсква. И много често, нали, съм чувал жените, дори с теб сме си оговорили, сега дързаят се, чудят се аз ли да звънна, той ли трябва да ме потърси, пък ако звънна как ще изглеждам. Според мен, ако една жена се вълнува дали определен човек ще й се обади, по-добре просто тя да го потърси. А ако види, че той няма интерес да комуникират, просто да пита, нали, имаш ли желание да се чуваме, ако не, просто няма проблем, нали, всеки има и други ангажименти, а не просто да се чуди, да отделя време в чудене. Да. Значи, като обобщение е добре да внимаваме, просто да имаме поддържан външен вид. Но също така е много важно да сме дързостни и да бъдем себе си. А какво би казал за излъчването? Излъчването, както преди малко казах, според мен най-привлекателно е когато е неподправено. Когато една жена е себе си и не се притеснява да разкрива определени аспекти. Но също така много важно е преди това какво е вложила в себе си. Ако отделя по цял ден за сериали и нали, клюки и някаква информация, която не е градивна и стойностна, просто това не дава нужното съдържание, което се разкрива всъщност в една комуникация и диалог и което съдържание би привлякло един мъж и би му разкрило стойността на жената, която е отвъд, между другото, много често нашето разбиране като мъже. Нещо, което вие долавяте, но не знаете точно какво е. Аз така го разбирам. Относно топлотата, че е изключително привлекателна е тази топлота у жената. Според мен мъжете имат нужда точно от това. Но тя се изгражда чрез това, когато една жена е развълнувана в нещо, което да твори, нещо, което да създава. Да е развълнувана в нещо, което прави, според мен. Да, нещо, което прави, нещо, което е значимо и стойностно. Например, хобита, някакъв стремеж, някаква мечта или просто грижа за нещо, може би. Да, просто грижа, просто стойност. Просто да има наистина цел и посока, която да е повече от просто някакви стандарти на модата или течения, нали, които се пропагандират по телевизията, по медиите и така нататък. И като заключение ми е интересно да те питам, какво за теб е женственост?
Женствеността се съдържа в това, както казахме, жената да е дързостна да разкрива себе си, а не да се крие. И да разкрива в малка степен тайнствеността, в която се съдържа сила, която е различна от мъжката. И да излъчва топлота, да бъде себе си, да знае коя е, както казахме, и коя не е. Просто да е вложила в себе си стойност. Това според мен е изключително женствено. Да. Значи да е открита и откровена и заедно с това все пак да има някаква загадъчност. Каква загадъчност имаш предвид? Загадъчността според мен идва точно от това, че мъжът не разбира напълно женския свят и всъщност там е привлекателната част. Така че една жена много по-добре е да бъде себе си, да разкрива малка част от себе си, а не да следва някакви заучени неща, защото тогава лъха на изкуствено, на пластмаса и това отблъсква. На всички тези заучени фрази, готови техники, според мен отблъскват мъжете, защото те, както казахме, разбират ги в някаква степен тези неща и не падат от Марс. Да, не са глупави. Не падат от Марс, определено. Благодаря ти много. Това наистина беше много полезно и надявам се за всички жени, които ни гледат, да е било полезно. На мен ми беше много интересно. Аз искам да благодаря на моята съпруга, че в процеса на обсъждане на тези неща просто и хрумна тази идея, че най-вероятно тази информация ще е стойностна за някого. Моля ви, коментирайте, харесвайте, задавайте въпроси. Аз също виждам, че това е полезно и ми беше много приятно да го споделя. Благодаря ви. Хубав ден и до скоро от нас. До скоро. Чао.